Ok, kakvo je to vave? Sensornet, BGV. Zdravo svički, ja sam Sparku i... Šte vi ove? Pedofili. Zaj. Meni sa tukaj to... Kastija. Jakov? Ne, Iska je. tva, tva i vam. Dobar večer. I popi. Лека нощ. И не ще правим... Ау! Бокук! И не ще правим... Не ще правим и предполагам повече дни ще правим Tech It Survival, понеже... Да. Сме много големи пичуи. Та ние сме Tech It Pro-та. Просто да го кажа сега. Особено аз. Много съм запознат с работите. Особено Иван, да, той... Той не че за първи път играе теки. Не е смешно. Заеца, то не е смешно ти. Просто съм шарлатан. Това от времето. Чем това от времето? Oh my god, eh. Okay, преработка, workbench, markbench, къде ще правим къщата мъща? Але, попи! О! Къде ще правим къщата? Знаеш, че... Някой ми ти трябва да се свършваме. Какво? След 9 часа трябва да се хакам. Тоест, след 9:20. Are you fucking serious? Yes. Сериозно, бро. Неудобен момент. Не почна да снима. Пате... Фот... Заеби. Фот. Добре, не, значи... 30 минути от стробата. 30 минути? Да. 30 минути, бе. Утре 30 минути. О, да. Епизод първи ще е... Да, забрах, че си такова, че си на... 3. Тук ще навърших 2. Мога да хейтвате попи заради жалки епизод. За жалки епизод. Утре ще снимаме... 2 часа. Ще снимаме вече. Fuck you, man. А това дека купае в поле всъщност? Това, кой ще е? Марвел. Марвел, да. Остава да намерим и Capcom. А, сеш? А, Марвел, Capcom? Забавен си! Аз съм от The Avengers. Некои, като приключи с Workbench, да го вземе. Съмнява се, че трябва толкова много Марвел. Така гледам. Попи и 3 се приключваме сега и 20, затова да. Еми 10 минути. Е, бати голямата пещера, да направо намерих всичко. Много ме кефи тази пещера. Но, адски много. Холм шейк. Яйце. Ииу, яйце от водата. Яйце от водата. Какво правиш, Иване, бе? Ще видиш. Водно яйце. Fuck you, zee. Fuck you, sheep. Ето, тъпите шипа. Кой за workbench? Workbench, бе. Ама го познах, кой ми пише. Не мога да познаваш. Лекси? Мхм. Омага, мишката ми сама се мръдна, някакво рандом. Сега ще го написувам.
Мразиме. Аре, пускайте порк чопс, бе! Бокуки. А, бокуки, точно така, бокуки. Къде сте, бе? Е, така. Бокуки. Къде сте подявалите? Събирам, ро. Къде сте? Бате, сетнете си waypoint на спауна. И ти на спауна ли си? Еми, не, просто сетнете си waypoint към спауна, за да мога се такова, ме, сеща да... Абе, заеб. О, намерих идеалното мъж, що за къща, бе, аз телепортирайте. Е, това е, това е местото, лад, е, е тук. Сериозно ли трябва да се телепортираме? Що? Ето, волен. Ето, тук че да... Това не е напиша нещо в чата. Сега ще не запомните с човек, който ви направи торчовете. Не благодарни за което. Да, браво, брамата. Сей тук. Ето тук ще ни е някъде новия дом, район, алабал, нещо там. Ще изглежда много, много епично и направо ми се на дървия... меч. О, пещеричка. Лак спайк. Еми, да се селиме в столата. А? Не, това ще е тъпло. Аз ще говоря да си направя някаква къща. Тук е някакво няма време. Няма време. Ти си като от минута е много. Няма време. Но то на едно обуче съм и ще умре. То минали са 3 минути. Но. Ти няма време. О, мерих ирония. Call City. Yes. Excellent. Excellent. Ah, I'm full of copan, bro. Totras, man, I'm shivering, Mick. Шивания миг, дай ми го, дай ми марбъл. Марбъл. Ей, що? Бяха... Мадафъка. О! Умираш ли? Да. Ева, само така. Е, нямам бучи, какво да спрай. Никой не взе workbench. Аз. Трябва ми храна бързо. Трябва печка. Ке умрем, бе? Умри, бе. Айде. Сериозно ще умреш? Бате... Кой измисил тая храна тук, бе? То ще имам джеб, ще му смачкам главата. Прой си. Не тим там скалашката. Малко по малко ще умру. Не, по-пра... Да, тук. Убри. Овце въдство. Са, са тук ли ще ни е къщата? Или какво? Еми, къде? Но съм мога да направя тази пещера нещо като... Такова, нещо като... Търско е да още. Мене причина много добре в форма на дупка. Това също и за какво. Да го ограда ли? Еми, не знам, някой ме удря. Не, просто май храната ти. Еми, хой аж нещо, в смисъл от това ще умреш. Не, а не ще го гриза. Не, сега нищо не подозира. Тим ган. 360 ноу-скоп. О, ма гъл, от някой идва самолет, че вате. Това са самолет? А някой такова, вжжжжж. О, да, но не от мен. Може, може.
Maybe. Get to the chopper. Jedu do džábu. A já tak to piju v celé. A jim. Jo, ale... Jsem v tom nivou trepen na ovce. Jo, ale ovca. Obíjáš. Oho. Au, au. Are o temi poce, a? Mai cum e o clipă. Oh, mai chițe. Da, nu mă o clipă. Nu mă o clipă. Bege, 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 clipă. Bege, tucă. Bege, smișnă. Asta e greșit tot, greșit tot, scrie, greșit. Zaptej, fire, zaptej. Fuck. Ta fuck. Oh, lava. Kde? Lava, lava. Iron. A si jim stačí zalegla. Já si jim 3. Jde? Já jim už 9 zónů. Vreare să vrășim în spine și o tu și nu. Fam. Deci te aduc și mie nești cât un dom. Ups. Nu se te faci să răzvim. Are cu tău, eu am 3 regoana, deci e tăcă aici. Стоиме някъде трябва... Чао. Лека нощ. Нощ. Ей, ден. Отивам за месо. Сет на waypoint тук. Дубите. Ja, Enderman i Creeper i всяка ме. А, Iron. Че what the fuck, някакво рандом го служи на това. От аз мисля съм да направим къща на планината. Еми, добре, това е. Все пак там. Да съм турчен. Все пак там горе е по-малко от такива. Шивани мобове, ще ми такуват. Не, е така... А тук няма много дървета, бе, това е... Това е много гадно и крипър идва към мене. Fuck you. Fuck you. О, мярен. Няма пещеричка. Бате... Тук я забежа. О, жълтите танца. Ей... Вече съм... Фьюри па! Не ме точно. Ама бе, кой гледа гласа на България, бе? Аз. Ей... Money for this art, that's not the shape of my poo. Добре. Мери коле. Съфенас. Страхотна пещеричка, която няма никакви ресурси. Освен айрон. Айрон? И копър. Копър? Копър! Ама да носи има. Чубрица. Чубрица. Yeah.
Nice. Какво пара най-смешното нещо в играта? Кое? Копора. Копора. Най-смешното нещо в играта. Що? Що няма никаква полза, освен кабели. Да, верно, нито мога да се правиш някаква броня, нито нищо. Също май може. Първи ми айтъм, сега ще го покажа на всички, искам да видят. Искам да е ето това. Обаче не трябва Flint and Steel, а е Destruction Catalyst. Ще ми трябва Flint and Steel, ще ми трябва Mobius Fuel, нова Catalyst. Това се прави от TNT. Мисля, че ще ми трябва Quarry. Ама не знам. Да, ще ми трябва. Да си купая самостоятелно. А, намерих такова овца като Узун. Какво? А, нещо така, един приятел. Иван ще го само това. Хора тук, освен на сцен, нещо друго да има. И аз имам тук крави. Да ги бият. И пречукай. И крави. Пречукай ги, ти какво смешиш? Пак ти местото. Аз нямам нищо какво да правя, освен да ти да лават. А последното дърво ще го пребия. Се върна направо малко честно. Сме тук организирани копе. Намерих равин. С... Паптика сме хвилят. Мисля, че е емерал. А е това ойл ли е, бе? Това намерих ойл. Да, е това е извор от ойл. Аз не е. Тори. Аз ще го сетна като waypoint това, чай. Така? Нарих Shuriken. AKA Shuriken. Не бе, видях някакви кокали и изчезнаха, бе. Абе, аз мисля, първо, първите неща, които да са, са Quarry и Duplicator. Да. Energy... не, как беше? Energy Collector беше... някакъв чест, беше. Сега ще кажа точка се. Energy Contenser. Contenser. И той е антиматър. Да. Уу! Печеш ли пържолки? Ивани? Да. Дай пържола. Да. Ето. Дай пържола, Иване. Дай пържола. Дай пържола. О, ало, и то сол. Това е. О май гай, изчакай бе. Добре, поне се върна до къщата бе, не бъди толкова жалък, попи. Да, пушти съм до къща, готов. Бе, Иван, иди тук. На път съм. Чай Иван да дойде. What the hell? Рандом. Това не съм го направил с аз, сигурно. Изобщо. Добре. Окей, Борчи, как тази с парко и са попи ще ни кикне, защото е жикари. Профила, да. Профила на Иван и на попи са долу и двата и... Да, кажете да ви хареса мултиплеер поредицата и ако ви хареса ще правим още и... Сега. Може и с други хора. Аре, бай.